Днес ще си говорим как да ползвате Intercars интеграцията. Ако все още не сте настроили, вижте предишния клип, в който показваме как да я настроите. Всичко необходимо е да имате съществуващ акаунт в Intercars. Има три начина за ползване на интеграцията за момента. Добавяне на част през ремонт, добавяне на част към склад и добавяне на част в бързи ремонти или в оборотна тетрадка. Има малка разлика при добавянето на част към ремонт от това към склад. Тази разлика ще я покажем нагледно. Нека да добавим част към ремонт на вече съществуващ клиент и негов автомобил. Отиваме в таб клиенти, нашият клиент избираме, отваряме неговото МПС, скроваме, имаме ремонт, който вече е създаден в статус изпълнение. Избираме ремонта, отиваме на добави част. Имаме три варианта да добавим част. Част от склад, нова част или част от Intercars протокол. Избираме Intercars протокол. Тук имаме опция да добавим протокол ръчно или да търсите протокол по зададен период с натискане на бутона Търси. Ние ще изберем ръчно, въвеждаме номера на протокола и избираме бутона Зареди. Показва се частите от съответния протокол в отделни прозорци, като всяка част е номерирана по позиция 1, 2, 3 и така нататък. В прозорците имаме име на артикул, наличност от протокола, която може да бъде и по-голяма спрямо бройката, която сте поръчали. След това имаме производител, сериен номер, доставчик, баркод, категория, която може да добавите или промените. Тя се добавя автоматично. Цената за клиент и доставна цена, която се взима също автоматично като стойност в темата на Intercars. Да обърнем внимание на наличността и полето за ремонт. Наличността е това, което е доставено по протокол, но вие може да изпишете различна стойност за съответния ремонт, чрез промяна на стойността в полето за ремонт. Ако в случай, че в протокола има части, които не са за съответния ремонт, просто ги премахнете с натискане на бутона Премахни. След като сме сигурни, натискаме бутона Добави и частите ще се налеят в ремонт. Ще ги видим в таблицата за части за съответния ремонт, като тук можем да редактираме и премахваме последствия. Нека да се върнем и добавим части, като изберем опцията Търси. Цъкаме добавяне на част, Intercars протокол и Търси. Цъкаме полето за период и избираме периода или само една дата, която ще зареди протоколи, които са издадени към вас за този период или дата. За да се заредят протоколите, цъкаме бутона Търси. Ще се визуализират всички протоколи, които са издадени към вас за определеният от вас период. За да изберем протокол, просто маркираме протоколите, които са ни нужни за ремонт. Може и само един да се маркира, може да маркирате и няколко. В случая аз ще маркирам 3. След това тъкам бутона Зареди избраните, за да визуализираме частите по определените протоколи. Визуализират се частите, тук може да правим най-различни манипулации, както показахме преди малко. За да добавим части, просто тъкаме бутона Добави. И виждаме как частите се добавят. Тук отново повтарям, може да се трият или да се променят от опциите в дясно на таблицата. Другите опции за добавяне на части са през таб части, нашият склад, цъкаме добавяне на част, Intercars протокол. Тук отново имаме същите опции, аз ще избера Търси. Избирам един от протоколите, които са ми заредени, зареждам избраните. Като тук единствената разлика е, че няма опцията за ремонт. Има само наличност, като тя автоматично се зарежда от това колко части са поръчани от самия протокол. Цъкаме бутона Създай. Части ще бъдат наляти с наличностите в склада. Другата опция за ползване на интеграцията е през оборотна тетрадка,
като оборотна тетрадка се ползва за бързи ремонти, които не е необходимо да вкарвате клиенти или автомобили за тях. Добавяме запис, приход, избираме си служител, избираме си услуга, записваме този приход. По същия начин цъкаме, както е в ремонт, името на самият приход. В него имате опцията добави части. Тук отново може да добавите части от Intercars протокол, както показахме в двата други случая. Благодаря, че гледахте и че ползвате нашата платформа.